Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли под Аязмото в Стара Загора, където е време да продължим междинния 18-ти кръг от програмата на F5 Лига с един изключително интересен двубой. Що се касае до тимовете и техните моментни форми, Черно море на Илян Илиев с възможност при победа днес да погледне към място в топ 3 преди, можем да кажем, ключовия сблъсък от днешната програма, именно между два претендента за топ 4, като ЦСКА и Локомотив Пловдив. От другата страна обаче е отбора на Берое, който след като Хосо Урибе се завърна и записа повторния си дебют, въпреки че той беше с негативен оттенък като резултат, сякаш надеждата в тима от Стара Загора е на лице. Берое обаче се нуждае от точки, за да не бъде в тази фаза на шампионата, в която се намира сред последните 4 тима. Дали това ще се случи, разбираме днес. Първо към избраниците на домакините. Хосо Урибе прави промяна на системата на игра, което е интересно. Игра с 4 в линия срещу завъртат системата на игра. Илян Илиев в матч номер 500 като наставник в елита ни не прави промяна в системата, но пък има такива, има своите качества. Днес обаче липсват главни действащи лица. Такива има в състава на Берое. Непредсказуем двубой между два тима, които се нуждаят от точки 2022-2023, като чисто времеви период в края на месец май 2023 година. Сега още един удар и спасяване на Кинтеро. Черно море показва амбиция да търси попадение преди Берое да го е направил. В чия полза трябва да бъде страничното хвърляне. Отново ситуацията, в която двама футболисти в бяло и синьо очакваха тази топка. Лазаров обаче стреля от малък ъгъл. Кристиян Томов. Дълга топка в предни позиции. И там е Васил Панайотов между двама. Саломон изскочи във въздуха. Берг Бейхан. Той трябва да внимава, защото беше затворен от двама футболисти. Топката остава за гостите. Разиграване отляво. Дани Мартин. Берг Бейхан ще обърне фронта на нападението. Пас за Уесен. И Асен Дончев се е включил, но Уесен може да търси позиция за удар. Комбинация в центъра. Ще се стигне ли до изпълнение рикошет, който умикоти? Черно море обаче изглежда доста по-добро спрямо това, което наблюдавахме в последните две срещи. Това важи и за този на Черно море и оставя свободни пространства за моряците, които успяха да се възползват. Добър пас сега. Андреас Калкан стреля. Спасяване на Валентино Кинтеро. Маркирана и нередовната позиция на Андреас Калкан, но отново една атака за пример в рамките на точно 4 подавания до това изпълнение. Да, засадата е факт. Не само Калкан, но и Лазаров беше в Гаврилов. Диагонален пас на ляво, където е Тижан Сона. Добър поглед от българския полузащитник Масого. Затворен много бързо от Берг Бейхан. Новина от щаба на Черно море. Дани Мартин, който има жълт картон на сметката си, е получил разтежение и най-вероятно в следващите минути, когато бъде спряна играта, ще бъде заменен. Салидо веднага погледна за поглед напред за удар и пас напред. След това видяхме удар на Ферер на море. Чисто статистически. Сега Калкан да вкара, може и да няма. Той отива, брат. Дончев, Бейхан, Панайотов, Лазаров може да стреля от първото си докосване, го направи и нова намеса на Кинтеро. Калкан дигат на Черно море, сякаш по един метод, по един модел моряците се опитват да разбият сгъстената отбрана на Бероето. Плътен удар към далечния ъгъл този път. Кинтеро също показва добра реакция.
Асен Дончев. Рисковано подаване за Жоао Бандаро. За късмет на Дончев топката достига до краката на бразилеца. Пас наляво, където е Андреас Калкан. Много свободно пространство сега за Бандаро, който стреля. Изключително коварна топка, която в... И отново изпълнението от дистанция на Бандаро. Ето едно интересно действие от Жоао Бандаро, който се включи от резервната скамейка за сметка на контузилия се Дани Мартин. Всъщност, по информация на колегите ни край терен, в разговор между Илян Илиев и Петю Костадинов е станало ясно, че Дани Мартин е имал някакви физически проблеми. Още преди началото на двубоя е било под съмнение неговото участие. Сега атака за Бероя, която обаче ще продължи. Сега центриране към Тижан Сона. Възможно за Бероя. Саломони вкарва топката във вратата, но е маркирана засада. Странно обаче как Черно море допусна тук бранител на зелените да се извиси във въздуха, и то не говорим въобще за най-високия на терена. Аугусто Дабо всъщност. Виждаме как се извиси и стреля. Аларкон успя с тяло да измести Владко Друбаров. Може би северномакедонеца не очакваше подобно действие. Сега прекрасна топка. Възможност и за Бероя. 1-0 за Зарани. Тижан Сона носи аванса на домакините. Първи момент, в който Черно море се пропуква, в който Черно море позволява повече пространство в наказателното си поле. Първи точен удар за Берое и откриващо попадение. Дебютен гол с фанелката на Зарали за Тижан Сона и радост за испанеца с гамбийски корни. Ето отново как се разви атаката. Много разпокъсан беше тук дефанзив. Няма да има проблеми тук за отбраната на гостите. И финален съдийски сигнал. Илян Илиев, след като замени и Дани Мартин принудително с Жоао Бандаро. Втората част започва с фаул старт. Защото страничен арбитър не е на своята позиция. Севиля участва в 13 от 16-те гола на Берое. Впечатляваща статистика. Средно на почти 100 минути Салида участва в попадение по някакъв начин. Вкара на ЦСКА 1948, днес асистира. Продължава да бъде в битката за топ голмайстор на кампанията на сезона в ФБ Лига. Но зад имена като Диало и Чочев. Топката е изчистена. Тижан Сона не посегна към тази топка. След това добра възможност. 1-1. Георги Лазаров изравнява. Точно от това се нуждаеше Черно море. Бърз и много ранен гол. Казахме за липсата на Селсо Сидни и Николай Златев. 10 гола, които Черно море отбеляза посредством двамата, няма как да бъдат използвани днес, но по този начин Георги Лазаров отново излиза на сцената. 6-то попадение за младия футболист. И наистина прекрасно изпълнение за типичен голаджия. Е това изпълнение. Търсят начина, по който техният тим да стабилизира играта си. Този ранен гол би следвало да даде и повече тонус на моряците. Сега Хуанка Пинеда нагласи топката си за удар с левия крак. Стреляно футболист на Черно море. Успя да бъде първата преграда преди Кристиан Томов да брани вратата на моряците. Дали пък няма да видим по-атакуващ Беро от тук насетне.
Редки бяха включванията от дясно на Хуан Капинеда. Свикнали сме да го наблюдаваме много по-активен, надиграващ се с опонентите. Сега центриране. Топката е отклонена. Томов обаче я закова преди тя да достигне гол линията в българското първенство. В Европа, когато свири двубой, летвата е по-ниска, давайки по картон средно по-малко. Дълъг пас за Хуан Капинеда. Той се пребори в наказателното поле. Салидо очаква топката. Оберто Салидо стреля. Спасяване на Кристиан Томов. И отново действията на Хуан Капинеда. Към момента виждаме как Хуан Капинеда може да бъде много по-полезен. Косориеве подготвя и промяна, и то конкретно в предни позиции, така че Берое не се отказа от това да търси победата. Лазаров тук е спрян и нова възможност. Вижте сега начинът, по който Масоло ще се опита да развие атаката. Може би прибърза срещу ЦСКА 1948 той, след като получи червен картон срещу Локомотив Пловдив. Сега нова възможност за Хуан Капинеда и намеса на Кристиан Томов. Зачестиха. Няма как Владко Дробаров да отговори на скоростта на Хуан Капинеда. Тук и към момента е много опасна за защитата на Черно море. Илян Илиев пък може би е недоволен от видяното в последните няколко минути, защото готви две промени на куп. Междувременно Черно море атакува. Топката е за Берое, тъч за домакините. Едната промяна ще дойде в предни позиции, след като с номер 9 Густаво Франса ще се включи в игра. Другата обаче е много интересна. Не виждате име над числото 50 на гърба на футболиста, но това е Ертан Тумбак, играча, който започна кариерата си в Черно море. След това каза, че спира с футбола и не иска да продължи с екипа на Черно море. Няколко седмици по-късно подписа с тима на Славия, където прекара 6 много успешни години. Начинът, по който ще изглежда защитата на Черно море, защото Владко Дробаров напусна игра, за да влезе Ертан Тумбак. Ето го и центрирането. Опасността е сериозна града. Салидо не успява да достигне до топката на пръв прочит. Черно море тук оцелява. Тижан Сона. Топка за Дончев. Панайотов. Добре се обърна Панайотов и стреля към далечния гол. Всичко свърши по перфектен начин. От тук насетне последните 15 минути стават истински екшън между двата тима, ако те продължат в същото темпо. Франса. Много опасно центриране. Нито един футболист от Черно море не беше подготвен да атакува тази топка. Тима на Берое показа, че ще търси победата. Показа на своето желание за гол, но пък Берое е отборът, който допуснал цели 9 попадения след 75-та минута. Жълт картон. Още един такъв, този път за Давид Телеш. Ферер за топката отново я вдига достатъчно успешно във въздуха. Тези центрирания на Исмаил Ферер към момента Кристиан Томов да излиза и да ги лови или боксира. За това са толкова сложни за разгадаване. Опит за подаване надясно. Панайотов.
праща топката именно в тази зона. Давид Телеш. Положение на засада изглеждаше Жоао Педро и въобще не атакува топката. Кинтеро силно напред към Ясид Вълбуена. Без шанс за Вълбуена срещу Жоао Бандаро. Томов. Топка надясно за Ертан Томбак. Той овладява на гърди. През центъра, където е Асен Чандаров. Добрата новина за Илян Илиев е, че въпреки тези 5 жълти картона на негови футболисти, нито един от тях не беше застрашен преди началото на двубоя. Така че нито един от тях не е получил наказание. Единствено Владко Дробаров получи 4-ти жълт картон и при следващ ще изгори за един матч. Ще успее ли Черно море да стигне до пълен обрат? Казахме колко силен гост е тима на Илян Илиев. 15 точки взети навън. Само Левски е взел повече точки в визитите си. Загубата от Ботев през изминалия уикенд по-конкретно беше първата загуба като гост на Черно море от, забележете, 29 август. 3 месеца без поражение навън в този период за Черно море. 5 матча, 4 победи дошли на Тарда Монтана, миньор за купата и ЦСК 1948, както и Хикс със Славия. Масого беше задържан сякаш от Жоао Педро в рамките на позволеното. Васил Панайотов получава отясно, получава подкрепа и на Ертан Томбак. Топката обаче е в наказателното поле за Густаво Франса. Деветката се бори за по-добра позиция. Томбак за капитана Панайотов. Отново Томбак успя да вземе топката. Густаво Франса стреля. Рикошет, след това удар. Лазаров пропуска прекрасна възможност. След този удар на Густаво Франса няма как да желая по-добър шанс. Георги Лазаров. Похвалихме го на няколко пъти и заради попадението му, но и заради добрите му отигравания и сериозното качество при удар. Томбак позволи топката да достигне до Нене. Нене търси позиция за удар. Ето го изпълнението на десетката. Много близо до гредата. Тук докосваше победата. Топката преминава в страни. Отново вижте, нямаше много по-различни опции от това действие Нене. Футболисти атакуват тима на Илян Илиев. Жоао Педро, Ертан Томбак с едно от марковите си включвания в последните години. Не извършва нарушение. Томбак отново. Изпревари Вълбуена. Кай Лопес след това с изчистване. Чандаров може и да стреля от тази позиция. Чандаров продължи топката. Ето го изпълнението. Спасяване на Кинтеро. Втора опция и попадение за Черно море. Густаво Франса сякаш ще занесе 3-те точки. Обрава на Черно море и изключително болезнен резултат и вечер за състава на Хосо Орибе. Специалиста от Хихон се върна обратно в Стара Загора, но към момента за връщането му